Добър ден! Добре дошли на нашето второ предаване по проблемите на българската икономика. В това второ предаване искам съвсем накратко да засегна, без да разработвам, и проблемите на българската икономика, такива каквито аз ги виждам. Това, което може би трябва автоматично да се каже предварително е, че нашите български макроекономисти за всеки един от текущите проблеми, които аз ще назова, те в хор веднага биха отговорили: няма проблем или това не е проблем, и просто ще отрекат това явление като икономическо явление като някакъв проблем и ще намерят някаква теория, разбира се, някаква измислена теория, с която да го обяснят. И така, аз съм си извадил така един съвсем кратък лист от 10 фундаментални проблема на българската икономика, които искам само да изложа съвсем накратко, без да ги разработвам. Първият изключително сериозен проблем, който вече на всеки българин става ясен и лъсва в българската реалност, са широките пари. Широките пари са всички пари и парични средства в банки, банкови влогове, депозити, които могат директно да се използват за някакво разплащане. Широките пари в България растат 30%. Това е безумно темпо, което отклажда една наистина болезна на инфлация, както особено българина разбира през последните половина на година. Широките пари е съвсем нормално да растат и е прието почти навсякъде да растат с темпа на икономиката. Даже много икономисти смятат, че широките пари трябва да растат с темпа на производителността на икономиката. Икономиката не расте с 5-6%, така че е съвсем нормално широките ни пари също да растат с 5-6%. Производителността не расте с 1-2%, някои отчитат 3%, това за мен, разбира се, са измислени статистики, но така или иначе проблема остава. Дали производителността е 1-2 или 3%, или икономическият ни растеж е 5-6%, широките ни пари трябва да растат някъде в този диапазон. Дори да растат с 7-8%, вече в много икономики, изобщо икономистите смятат широки пари, растящи 7-8-10% за сериозен проблем. Дори Жан-Клод Трише смята, че широките пари в Европа, растейки с 10-12-13%, вече представлява особено сериозен проблем. А при нас те растат с феноменалните 30%, т.е. 3-4-5-6 пъти над нормалното и допустимото, и нашият си казва: няма проблем, или това не е проблем. Вторият проблем, който е далеч по-сериозен от първия, е кредитната експанзия. Кредитната експанзия по-настоящем расте с 50%. Нормално кредитът на икономика трябва да расте с нарастване темпа на спестяването, които са от своя страна нарастват с темпа на икономическия ръст на икономиката около 4-5-6%. Айде да кажем, често пъти може да се сметне, че кредитна експанзия до 10% е приемлива. Зоната кризисната е 10-12%. При нас имаме безумно темпо с 50%. Това със сигурност един ден някъде в бъдещето, може би след 6 месеца, може би след година, може би след 2, всичките лоши кредити, т.е. не може кредита да расте с 50% и кредитополучателите да получават и ръстовете на кредита да са 50% и всички тези кредити да са добри. От месец на месец и от година на година все по-голям дял от тези нови 50% ще стават все повече от тях лоши кредити и рано или късно тези лоши кредити ще лъснат, и то жестоко. Те и в момента лошите кредити растат, и в момента лошите кредити, официалната статистика е 2,5%. Реалната може би е около 4-4,5%, както и да е. Тоест и в по-настоящем лошите кредити нарастват
сериозно и заплашително по официалните статистики, така му ли по неофициалните статистики. И едно нещо е ясно, тъй като през последните 3-4 години кредитът е растял с 50%, рано или късно, и аз смятам доста рано, в рамките на 2008-2009 година, тези, голяма част от тези проблемни кредити ще лъснат. Безработица от 10% няма проблем, не казват нашинци. Според мен това е сериозен проблем. Те казват, да, но безработицата е, беше 13-14-15% от година на година я свалихме и сега успяхме да ударим тези рекордни 10% и ние сме истински герои, че ги постигнахме тези 10%. Това, разбира се, е твърде смешно. Когато една икономика работи добре, безработицата е между 3-4%. Когато една икономика работи зле, безработицата става 7-8-9%. Това, че от 14% сме я намалили на 10%, е еквивалентът на пушач, който ви казва, намалил съм цигарите от 3 кутии на ден на 2. Да, но 2 кутии са си баня цигари за един ден. Така е, 10% безработица си е доста сериозна и тежка безработица за една добра икономика. Разбира се, най-сериозният ни проблем е външно-търговският дефицит. В него лъсват серия от другите проблеми. В него лъсват широките пари, т.е. понеже кредита расте с 30%, кредита расте с 50%, а широките пари растат с 30%, рязко нараства покупателната способност, рязко нараства агрегатното търсене и то съответно се задоволява чрез внос. И съответно да имаме проблем. Външно-търговски дефицит нормално се смята, че 6-7-8% е кризисната зона. Това е горе-долу, мнозинството от икономистите ще се съгласят. Дори имаше един свръх монументален труд на Международния валутен фонд, който казваше, че тогава, когато една държава прекрачи 6-8% зоната, сивата зона на 6-8% и прехвърлила 9-10-12%, винаги връщането под 8% става с криза или с крах, но нашите си казват, няма проблем. Вижте, от 8 станаха 10, от 10 станаха 12, от 12 14, от 14 16 и вижте, външно-търговски дефицит може да се расте и колкото по-расте, толкова по-добре стават нещата и проблеми няма. Да, това, че проблеми няма днес, не означава, че проблеми няма да има утре. Причината е все една и съща. Външно-търговският дефицит се финансира с дълг. Външен дълг. И този външен дълг, рано или късно, трябва да се изплаща. И когато дойде денят на разплатата, ще дойде съответно и финансовия крах. Така, външен дълг 100% от БВП, някои казват, няма проблеми, повечето от нашите икономисти просто спряха да го дискутират. Никъде не може да се намери в литературата да се уточни, че 100% от брутния вътрешен продукт, външен дълг, в чужда валута, спрямо националния продукт от 100% не е кризисен. Той гарантира със сигурност някъде в бъдещето една криза. Разбира се, кризата ще дойде тогава, когато секнат капиталовите притоци, т.е. когато спрем да трупаме този външен дълг и дойде денят, в който трябва да се изплаща. Това означава, че когато почнем да изплащаме, ние трябва да спрем да консумираме и оттам тръгва спиралата на свиващата се икономика. Това трябва да се разработи, разбира се, доста по-сериозно. Наценен лев. Нашим си казват, няма проблем. Всъщност, те изказват и друга теза, всъщност, че лева изобщо не е наценен. Аз смятам, че седмият фундаментален проблем днес в българската икономика е, че лева е наценен. Защо? Съвсем просто. Цените в Европа по официални статистики растат с 3%, може би по неофициални са 7-8%. Нашата официална инфлация е
6, 7, 8, 10%, зависи дали вземе инфлацията ни от 2005, от 2006 или последната от 2007. По неофициални данни, инфлацията ни е 20-25-35%, отново зависи за кои години вземаме, дали 2005, дали 2006 или последната от 2007. Не е възможно цените в еврозоната да растат с 20%, а нашите да растат с 10 или 20% и да натрупваме ценови диференциал и той да не води до надценен лев. В условията на инфлационен диференциал надценеността на валутата е икономическа необходимост. Ние натрупваме всяка година между 5 и 15% надцененост на лева. Даже имаше изчисление от чужбина, може би преди година и половина, че лева вече към края на 2005, началото на 2006 беше надценен с 80%. Аз смятам на око, нали всъщност не е на око, с грубо изчисление, че към момента лева е надценен над 100. Тоест, една по-реална цена за еврото е около 4 до 5 лева. Така, спекулативният жилищен балон. За мен това е един от фундаменталните проблеми на българската икономика. Той, разбира се, е вързан с други проблеми. Той е вързан с проблема за инфлацията, той е вързан с проблема и с кредитната експанзия, той е вързан проблема и с широките пари. Съвсем естествено, когато нашите икономисти отричат, че не, няма проблем с широките пари, не, няма проблем с кредитната експанзия и не, няма проблем с инфлацията, тя е просто естествена. Съвсем естествено е на същата логика да казват, че няма жилищен балон и че бързо растящите жилищни цени не са проблема. Нали, аз отново смея да твърдя, че това е груба аналитична грешка, но за сега ще го оставя като едно голословно твърдение и се надявам в бъдеще да направим друго специално предаване в рамките на 10-15 минути, което малко по-добре да го разработи. Деветият проблем е спекулативна борса. В момента имаме луда спекулативна борса, българската фондова борса, цари спекулата, спекулантите доминират. Цените на борсата, борсовите индекси растат с 100-110% темпове. Как е възможно, когато икономиката расте с 6-8% и печалбите растат вече в зависимост от това да не ги отчитаме, че са надценени или са подценени, надценени за да си раздуват цените на акциите или подценени за да скриват съответно печалбите, които плащат. Но да кажем, че печалбите растат с 10-20, а или 30%, което е доста нереално, как изобщо е възможно печалбите да растат с 20%, а цените на акциите да растат 100%? Отговорът е съвсем прост. Спекула и спекулативен балон на борсата. В историята знаем едно нещо. Винаги, когато борсата се развихри спекула и спекулативен балон, по икономическа необходимост, спекулативните балони, борсови, жилищни или всякакви други, винаги се спукват и след спукването настъпва икономически крах. Спекулативната борса се движи от кредит, експанзията на широките пари и съответно на кредитната експанзия. Те е вързана с спекулативния балон за жилища. Обикновено жилищен балон варира, каза ръка, с спекулативен балон, борсов балон. Понякога първо се разраства спекулативния балон на пазара, на борсата, така както стана в Щатите, и в последствие се раздува спекулативен балон на жилища. Понякога става обратно. Първа тръгва спекулата на жилища и след това се разраства на борсата, но резултатът в историята е винаги един и същ. Настъпва крах. Последният проблем на българската икономика, всъщност трябва да призная, че той не е проблем, който е създаден у нас и не е наш проблем. Това е проблема с нефта, по-скоро с
цената на нефта. Понастоящем 98, нефта през последните няколко седмици на, да кажем, октомври месец 2007 година се установи между 90 и 98 долара. Може да има известни кратки корекции, това няма да е за дълго. Нефта се продължи към 120 до година, към 150 до година и в рамките на 4-5 години ще достигне до 200 долара. Това не е наш вътрешен проблем, няма никакво съмнение, но е проблем за българската икономика, когато нефта расте бързо за една държава вносителка на нефт, това обикновено се отразява изключително тежко върху икономиката. Това са елементарни неща, които ние ги преподаваме и по макроекономика, и по международни финанси, че нефтените кризи по правило водят до икономически кризи, които от своя страна се разрастват в валутни, банкови и така нататък. Тоест, нека кратко да резюмирам проблемите на нашата икономика, такива каквито ги виждам аз. Широките пари растат с 30% първо, второ, кредитна експанзия с 30%, инфлация между 25% и 35% неофициална, официална около 10%, външно-търговски дефицит около 20% официална статистика, външен дълг от 100% от брутния национален продукт по официална статистика. Мисля, че тя е доста достоверна, е точната цифра 95% към 95% към миналия месец, 7 наценен лев, 8 спекулативен жилищен балон, 9 спекулативна борса и 10 текуща цена на нефта около 100. Смятам, че всички това са истински, реални проблеми. Смятам, че някъде в бъдещето те ще доведат до сериозни проблеми в нашата икономика. И с това мисля, че можем да завършим нашето второ предаване.